Здравейте, драги приятели! Вие сте с Доброграм, предаването за вкусни и здравословни рецепти. Аз съм Калоян Гиджев и в този брой ще ви покажа как да си направите разядка от моркови, небелен сусам, 2-3 скилитки чесън и ябълко в оцет. Ще използвам блендер, като първо слагам сусама и го снимам. Готово, сусама е смелян. Сега добавям морковите. Чесъна и ябълко в цвет. Сега блендирам до получаването на гладка смес. Готово. Нашето пастетче е смляно. Ако нямате блендер с бокал, тогава може би ще ви е необходимо да сложите малко вода. Може да си представите как хубаво хае от сусама, оцета, морковите и чесъна. Готово. Вкусно, прясно и здравословно пастетче. И следва онази почти задължителна част в Доброграм, в която опитвам приготвеното. Много добре се е получило. Не го опитвам за пръв път. Надявам се на вас да ви хареса или да ви даде идея за творчество. Всичко най-добро и до нови срещи!